направих 3 консултантски договора, които отговарят на класификацията с една заповед на министъра на културата утвърдена, а именно имаме позиции на директор на музея, главен музеен уредник и музеен уредник, които са с лица, които притежават магистърска степен по изкуства. Поред тия консултантски договори, определените от нас, партньорите на нашата фондация ще оказват съдействие срещу възнаграждение, разбира се, до като фондацията вземе пари и почне да може да им плаща заплати. Направихме и правилник за устройството и дейността на Музей за съвременно изкуство и фондация МУСИС. По-подробно на личните документи, през които трябваше да минем, за да стигнем до където стигнахме, са на разположение на заинтересованите лица. Законът дава определение на понятието културна ценност. Културна ценност е нематериално или материално свидетелство за човешко присъствие и дейност, природна даденост или феномен, което е от значение за индивида, общността или обществото и има научна или културна стойност. Очевидно е, че едно произведение на съвременното изкуство, което и да е, няма да цитирам имена в момента, няма да цитирам жанрове, няма да цитирам заглавия, едно произведение на съвременното изкуство отговаря на понятието за културна ценност, дадено в закона. Фондацията разполага с една картина, която беше дарена на фондацията от нейния учредител Иван Мудов. Картината е на съвременен български художник, рисувана е през 1999 година и момчето се казва Самуил, ще ми извинявате, ама не ми е точно това работа, знам как се казва момчето, но така. Определено става въпрос за визуално изображение на една картина, която определено е културна ценност и свидетелства за човешко присъствие. И е от значение за индивида, без да е природен феномен. Министър на културата обаче, в края на миналата 2009 година, съгласно предвидената в Закона за културното наследство негова обвързана компетентност, издаде наредба за реда за извършване на идентификация и за водене на регистъра на движими културни ценности. За да поясня, защото аз и знам за какво става въпрос, но не съм сигурен, че на публиката и става ясно. Като подадеш заявление за издаване на разрешение за частна музейна дейност, освен всички тия неща, които до момента споменах, които трябва да се приложат, трябва да се приложи удостоверение за идентификация на движимите културни ценности и документ за регистрация на културните ценности. Културната ни ценност, която искахме да идентифицираме и регистрираме, беше една картина. Идентификацията се извършва от национални и регионални музеи, определени с приложение към наредбата на министъра, която току-що цитирах. Регистрацията се извършва от Министерство на културата, служебно по искане на съответния музей, който е идентифицирал съответната културна ценност. Каква е идеята на идентификацията? Като занесеш едно нещо, като им го покажеш, те назначават експертна комисия, взимат тук едни 3 лева, тук има един договор за 3 лева, който е най-евтиният договор, с който разполагам в колекцията си досега, като адвокат, и казват, това нещо е културна ценност или не е културна ценност. Кой е законовия критерий, който тези хора спазват, оценявайки културната ценност? Именно споменати от мен току-що член 7. Казват сега, това нещо материално ли е, нематериално ли е, и в двата случая е културна ценност. Казват сега, това свидетелства ли за човешко присъствие? Свидетелства. Свидетелства ли за човешка дейност? Да. Има ли културна стойност? Има или няма. Сега, очевидно е, че тази хубава, но пък доста обща материално-правна разпоредба се нуждае от подзаконова спецификация. Именно с тази цел министъра издаде въпросната наредба. Ние много добре знаехме какво пише в наредбата. Ние много добре знаехме какво пише в приложение 12 към член 2, алинея 2. Ние много добре знаехме каква категоризация е дадена на произведенията на изкуството.
В приложение 12 към член 2 алинея 2 пише, че картини и живопис трябва да са датирани от преди повече от 50 години и да са на стойност в лева равна или над 300 000 лева. Тоест, буквалното тълкуване и прилагане на тази наредба означава, че за да направиш музей за съвременно изкуство, трябва да го направиш с неща, които са рисувани преди повече от 50 години и струват повече от 300 000 лева. За сравнение, предвид кога е починал Владимир Димитров майстора и факта, че доколкото знаем е работил почти до последния си ден, дори някои негови неща не са културна ценност. Те са некултурна ценност. Те не свидетелстват за човешка дейност и за човешко присъствие. Нищо, че има жертвари, които ядат там. Бядват жертвари, но няма човешка дейност в случая. Ние няма да коментираме, ние не можем да си позволим да коментираме нормотворческия подход на министъра и няма да разсъждаваме защо едно нещо трябва да струва 300 000 лева, за да е културна ценност. Ние просто стигаме до заключението, че е необходимо министъра да направи така нареченото автентично изправително тълкуване, което му написах и в заявлението, което подадохме до него. С входящ номер 9400 1900 от 20 септември 2010 година адвокат Паврушев, упълномощен от председателя на фондация МУСИС Иван Мудов, подаде заявление за издаване на разрешение за музейна дейност. В него е разказана историята на нашите страдания до тук, в писмен вид, сбито в 3 страници, който иска може да го изчете. По този начин, както отбелязахме в заявлението до министъра на културата, при тази ситуация няма как да представим искания от член 30 алинея 2 документ за регистрация на културна ценност. От буквалното тълкуване на наредбата излиза, че съвременното изкуство не е културна ценност. Въпреки това фондация МУСИС има напълно законен интерес да иска от Министерството издаване на разрешение за осъществяване на музейна дейност. Поради това моля да придвижим въпрос с издаването на разрешение съгласно процедурата, утвърдена в Закона за културно наследство, въпреки че приложение 12 препятства това. Това, което би следвало Министерството да направи, сме му написали ние, в качеството си на административен орган по смисъла на административно-процесуалния кодекс, е така нареченото автентично изправително тълкуване. В издадения от самото Министерство, в качеството на министър подзаконов акт наредбата, е налице празнота, която пречи на лице, притежаващо законен интерес, фондация МУСИС, да реализира този свой интерес. В тази хипотеза молим Министерството да издаде исканото от нас разрешение, въпреки празнотата в наредбата, или да промени наредбата, което би било в полза на цялото общество, а не само в наша полза. Законите са за да се изпълняват и да се спазват. Подзаконовите нормативни актове, какъвто е наредбата, издадена от Министерството, за да пояснят процедурата по прилагането на тези закони. Логически, обществено и от гледна точка на справедливостта е неправилно подзаконов акт да седи на пътя на реализацията и прилагането на закона. В тази връзка ние първо се надяваме, че нашата молба ще бъде удовлетворена и второ се надяваме, че проекта, който изпълнихме и доведохме до успешен край, ще даде възможност за в бъдеще на едно изправително тълкуване, което да бъде от полза на всички.